Здравейте, хора! 2020 година е вече в историята и честно казано едва ли има човек, който да не стиска палци на краката, за да 2021 да бъде по-добра. Лично аз се надявам, че някои от най-очакваните филми и сериали от мен през тази година няма отново да бъдат отложени във времето, защото вече не се издържа това нещо. След като в предния епизод говорих за филмите, които успях да изгледам през 2020, сега естествено е ред на сериалите. Имаше наистина интересни и добри попаденията миналата година, като тук определено мога да кажа, че има сериали, които ме грабнаха много повече, отколкото филми. Това пък затвърждава една друга тенденция, която през последните няколко години се налага, а именно, че сериалите всъщност са по-качествени от филмите и то някой сериал, който е доста по-нискобюджетен от някой филм, е много по-добър. Селекцията ще започна с Бьорнстад. Това е сериал на HBO, базиран на романа на Фредерик Бакман, Бьорнстад. Доста добър сериал, като в началото, честно казано, поне първите 1-2 епизода, поне за мен не са толкова интересни. Нататък вече, разгръщайки си историята, става доста по-интересно. 30 сребърника, сериал, който си признавам, че започнах, но не можах само няколко епизода изгледах и просто не ме грабна. Така че всъщност не знам дали въобще трябва да го включвам в изгледане, защото не съм го изгледал, но да кажем, че съм му дал шанс. Queen's Gambit, за който малко по-късно ще кажа няколко думи. Велика, също по-късно няколко думи. 4 сватби, 1 погребение. Стюардесата с Кейли Куоко. Die Hard. Това е мини-сериалът, ако така може да се нарече, на Кевин Харт за Quibi. Една стриминг платформа, която просъществува само няколко месеца и то е в САЩ. Идеята й беше, ако не сте чували, е сериалите да бъдат епизод на сериал да бъде с продължителност максимум 10 минути, като идеята е това да бъдат идеята беше това да бъдат сериали, които се гледат предимно на телефон, докато се пътува в метрото или в колата, нищо толкова ангажиращо и да бъде бързо и лесно достъпно, но очевидно не си излезе сметките на хората, които го създадоха това нещо, защото през септември, мисля, беше обявено, че е обявила фалит платформата, но сериалчето не е лошо. Отгледани от вълци, на следващото място, продуциран от Ридли Скот, Страната на Лъвкрафт, Може и да те съсипя, Наследници, Отмяната, като Отмяната също изгледах няколко епизода, не ме грабна, доста хора казват, че сериалът е страхотен, невероятен, може, поне мен лично наистина не ме грабна. Бягай, Любовен живот са на Кендрик, Другият, един сериал по Стивън Кинг, Дейв, Strike Back или Ответен удар на български. Него изгледах така малко на прима виста покрай едно интервю с Лорен Браун за последния сезон на сериала. The Last Dance, документалната поредица за последния сезон на Майкъл Джордан. Храна за любовта, Глутница, който също изгледах покрай едно интервю с Евгения Храменко, и проект Синя книга. И така, освен ако не съм изпуснал някой, като стегли чертата, се получават 20-21 сериала, на които съм успял да дам шанс през миналата година. Интересно ми, разбира се, вие колко сте успели, ако помните или си водите такава статистика, така че не се свенете да коментирате. По подобие на филмите, и тук ще изтъкна 3, които са ме грабнали най-много и сигурно бих препоръчал. Първият е Queen's Gambit. В него Аня Тейлър-Джой показва не за първия, за още някой си път, че предстои доста бляскаво бъдеще. По един много добър и бих казал многопластов и задълбочен начин, тя успява да влезе в кожата на една гениална шахматистка, която няма проблем да победи който да било мъж, защото сериалът се развива през 60-те години на Мирна Левей в Америка и тогава жени в шаха не че не е имало изобщо, но почти не е имало. И това жена да побеждава мъже, които са били щатски или пък национални шампиони, не е било, а тя го прави, въпреки че е сираче и така нататък, т.е. много по-трудно минало има. Големият ти проблем обаче
може би и на повечето гения такъв, е самата нея. Алкохол, успокоителни, постоянно лутане. Като цяло препоръчвам сериала с две ръце и не е задължително да разбирате от тях, за да ви е интересно. Аз, например, знам само коя фигурка на къде може да върви, нищо повече, и сериалът ми беше супер интересен. Велика е втория сериал, който бих изтъкнал. Той е един от тези, с които гледах с най-голям интерес. Него Ел Фанинг и Никълас Холт правят според мен страхотни роли. Този сериал може да те спука от смях и сюжетните линии също така са страшно интересни. Ако трябва да бъда честен, преди да му дам шанс, бях леко резервиран и скептичен, защото по принцип не си падам по сюжети с кралски особи. Това не е моето нещо, но този, Велика, не е типичният такъв кралски сериал. Съвсем накратко за сюжета. Екатерина Велика, която си игра от Ел Фанинг, трябва да се омъжи за налудничев император на Русия, Петър, който в случая е Никълас Холт. Но проблемът е, че тя не го обича, въпреки че прави усилието. На него пък не му пука особено, защото той си има любовница, чуди си какво прави през по-голяма част от деня. Единствената му сметка от този брак е, че трябва да има наследник. Екатерина обаче не е от тези жени, които просто свежат глава, казват да, мъжу. Тя не само, че не иска просто така да забременее, тя иска да управлява. На следващо място ще спомена 4 сватби и едно погребение. Имаше филм от 94-та с Хю Грант, който беше доста интересен, но сериалът на Hulu, поне за мен, си е чиста десетка. Романтична комедия от всякъде, но не е бозава и будкава, а супер смешна и интересна. Натали Емануел, може би е така най-известното име в сериала. Тя проби с ролята си в Game of Thrones, ако някой все още се чуди. Съвсем накратко за сюжета, 4 приятели от колежа се събират отново заедно за сватбата на една от тях. Тя обаче се проваля и от тук започва големия купон, защото животите и на 4-мата и на още няколко техни приятели се променят супер много. Любов, раздели, много смях, наистина един от, може би, най-добрите сериали в този жанр, който съм гледал до сега. Страната на Лъвкрафт идва на следващото място, като малко така разваля Светата Троица, защото на 4-то място, казах, че ще спомена само 3, но това също е един сериал, който много ме грабна, много интересен и просто чаках всеки следващ епизод да излезе. Към него също подходих леко резервирано, като обаче в крайна сметка приключих с това, че съм фен на сериала. Особено на Джерни Смулет и Джонатан Мейджърс, които са в главните роли, са страхотни. Накратко за сюжета. Атикъс се завръща в родния си град, за да разбере какво се случило с баща му, след като получава едно доста нетипично писмо от него. Там обаче се запознава с Лети, която вятърът също е довял по същото време в града. Двамата заедно разбират, че магията наистина съществува, но го разбират по трудния начин. Повече няма да кажа, защото тук е много тънка границата на това колко може да се спойл някой човек, въобще не е гледал сериала, така че просто дайте му шанс и ще видите, че няма да съжалявате. И мисля, че това... трябва да отбележи The Last Dance, документалната поредица за последния сезон на Майкъл Джордан с екипа на Чикаго Булс, обявен за документална поредица за последния сезон на Джордан с екипа на Булс. Всъщност обхваща най-важните моменти от кариерата на Джордан с няколко години назад. И наистина не само за феновете на баскетбол, според мен ще бъде много интересен, защото Майкъл Джордан е една фигура, която определено може да бъде модел за поддържание на всеки, който иска да успее, защото той е един успял и спортист и в последствие бизнесмен. Честно казано, не мога да определя сериал, който не съм харесал до такава степен, че да не препоръчам. Тоест, да ви кажа, не си губете времето с него. Оказва се, че всичко, на което съм дал шанс тази година, е добро. Харесало ми е. Може би отгледани от вълци, но наистина не съм сигурен, защото просто това, че не е моето нещо, не означава, че сериалът е лош. Това е за този епизод. Не се смейте да споделяте кой е вашият любим сериал, защото 2020 не беше чак толкова лош. Нали?